Здравей! Здрасти! Вчера те изпуснахме в рудницата, не успяхме да те хванем. Искам да те поздравя за хубавите вдигания. Мерси. Видяхте, че една идея си недоволен от последният си дигане, въпреки това имаш 5 успешни дигания, което за мен е повече от добре. Ще кажеш ли дали си доволен от твоето представяне, как ти мина подготовката? Да, доволен съм. Но доволен съм от последното, защото се чувствах наистина добре подготвен. Това ми е реално първо състезание, за което се подготвям. Предишното беше някакво 2 дена по-рано, някой се отказал, денката ме навиваше да се пусна, просто вместо отида на кросфит и състезанието. Докато тук натискам последния месец и половина и се чувствах много силен, много добре подготвен. Играхме за пиари на двете движения. Има много яд, защото ги дигнах и ги изпуснах, докато стабилизирам там. Но съм доволен. В смисъл, хем съм недоволен от последния опит, но съм и доволен от цялото състезание. Чувстваш ли си по-мотивиран за следващото състезание? Ще се подготвиш ли още по-усилено? Не знам как ще съм с времето, но със сигурност съм мотивиран. Ако имам възможност, ще се подготвям. Ти взе медали на това състезание, ако не се лъжа. Какви са? Ако искаш сега момента да се похвалиш, какъв успя медал да вземеш? Взех бронзов медал в изхвърлянето. Много хубав опит, между другото. Мерси. И в тласкането гледах синклерите и съм... То опит, дето го изпусках, го бях направил, всъщност ставам първи в тотала и в тласкането. Едно е в залата, друго е на подиума. И затова ме хвана много яд. То си беше изхвърляне, в смисъл, като много кила качихме, ама чувствах се много силен този ден и много добре подготвен и много хвана яд, ама сега на следващия ден се чувствам по-добре. Треньорите тероризираха ли те доста? Сега може да си го кажеш. Да, но си струваше, така че благодаря специално много на Ники Митков и на Дени за това, през което ни накараха минем, тъй като аз имах месец и половина някъде, една-две седмици. И наистина много се дигнаха цифрите и много и мотивацията като цяло и кондицията, как се чувстваш по-сигурен. Смятам, че всяко следващото състезание ще става по-добре, Роска. Желая ти успех, надявам се да имаш време и да се подготвиш и да се чувстваш силен за следващия евент. Мерси, дано.